Я съм методията начал роден в 1980. Има завършено основно образование в Блеватец, специална единица. Имам 5 братя и една сестра. Не работам нищо. Женски пуни имам. Прекоплявам и от женски. Не се замарам и с них. Само момент. Алло, сега за 15 километра. Чекайте ме само километра за 15 минути. Ще снимам интервю. Чао. Айде. Какво ще гледате, аз съм много барани. Лично си. Другар имам колко сакам, другар ти имам иsto така. Не добри другар, че са ми... Елена, Мария, Ната, Анита, Радмила, Рената, има го пуна да не ги броям. Там. А другари? Другари имам. Стоян. Имам. А Дени, Славник? Жоки имам. Пуно. Пари имам колко сакам живот. Живам си го живота, какво сакам. Пари имам колко сакам и си го живам живота, какво сакам. И то. Thank you.